Кметове срещу Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Част от градоначалниците в страната възразяват остро срещу разпределението на средства за саниране на блокове. Един от тях, който вече изпрати писмо до Министерството, е кметът на Димитровград. С него ни среща Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от Димитровград, от един от блоковете, който няма да получи финансиране на този първи етап, за да бъде саниран. Един от най-големите блокове, може би и най-големия в Димитровград. Само два са блоковете, които всъщност ще получат пари от общо 59 подадени проекта тук. И за това кметът Иво Димов възрази срещу начина на разпределение на тези средства. Господин Димов, всъщност какво се случва? 59 проекта подадохте вие. Този голям блок обаче не е сред тези, които са одобрени. Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, така е. Само два са блоковете и това не е проблем само за Димитровград. Оказва се, че доста общини възразяват срещу методиката, срещу класирането на сградите. Има нещо сбъркано в цялата система. Какво е точно би трябвало регионалното министерство да провери и да разбере. Тук искам да отбележа, че комуникацията ни на Националното сдружение на общините с министър Цеков е прекрасна, така че искрено се надявам в разговори и в срещи да направим всичко необходимо, за да прегледаме тази методика. С няколко думи, 140 са максималният брой точки, които може да получи всяка една сграда. И да обясним за зрителите, че всички тези проекти, с които кандидатстват общините, биват оценявани по някакъв начин, по някаква точкова система. Точно така, определена методика, като три от индикаторите, три от критериите са на базата на обследванията, които трябваше да направят съответно етажната собственост. И тук възниква проблема относно коректността на базата данни, която е подадена. Сега на всички не е ясно, че ресурсът е крайно недостатъчен. Няма как да бъде удовлетворено желанието на всички. Но в крайна сметка, ако има изкривяване на първоначалните изходните данни, съответно става изкривяване в класирането. Нека тези да обясним какво означава това с изкривяване на данни, първоначални данни, защото трябва да бъде максимално ясно. Така, всеки от етажната собственост трябваше да възложи на фирма, която да направи енергийно-конструктивно обследване. Допълнително имаше критерии относно големината на блока, хората, които трябваше да одобрят или да се подпишат. Виждате, зад нас е един блок, който е най-големият, той е 16 000 квадрата и се оказва, че той е в резервния списък, както още 54 от блоковите, които ние подадахме. Тук искам да кажа, че тези критерии дават над 60%. От тези индикатори дават 60% от общо максималните 140 точки. И когато основата е изкривена, нормално е методиката и начина по който се изчисляват тези точки в МРРБ да бъдат изкривени. Доколкото разбирам, министър Цеков ще възложи проверка на АОЕР относно коректността на тези изходни данни. За мен е много странно как типови сгради, строени по едно и също време, в период от 10-20 години, говорим за панелните блокове, могат да имат толкова огромно разминаване. Давам пример веднага с Смолен, която е една общините, която също е недоволна. Там, където времето е много студено, зимата е много тежка, Смолен има одобрени само 5 блока. Отново поставям въпроса за това дали ще бъдат изпълнени тези индикатори, когато се възложи след време, след изпълнение на тези проекти, независима енергийна оценка, дали ще бъдат покрити тези критерии. Защото едни и същи сгради получават различна оценка. Възможно ли е това да се дължи на различен тип обследвания, които са правени? Оттам да идва тази разлика, т.е. да не е в методиката на оценяване на самите проекти, а да е предварително заложените данни, когато са правени тези обследвания, може би от различни фирми. Точно това имам предвид. Според мен по-правилният вариант беше да бъде разпределен ресурса на базата на брой население в общини или в области. Тогава, може би, щеше да има така малко по-голяма равнопоставеност. Ако се направите труда да проверите, 50 жилищни сгради получават максималния брой точки, т.е. 140, и те са концентрирани само в няколко общини.
За мен, честно казано, не мога да си представя как такъв тип типове сгради могат да имат толкова голямо разминаване. Тези 50 сгради, които получават максимален брой точки, да постигнат енергийна ефективност класа, т.е. да спестят до 90% от електроенергията. Представете си едно семейство, което плаща 100 лева ток, в крайна сметка след санирането да плаща 10 лева ток. Добре, да чуем и въпросите от студиото и тогава ще продължим отново с разговора. Да, Митко, понеже господин Добромир Василев е тук при мен, който е директор на дирекция жилищна политика към МРРБ и ще продължим с него разговора, ще ми се да синтезираме в едно изречение, знам, че ще е трудно, но къде точно е проблема и какво ще искат от министерството, в случая говорим за кмета на Димитровград, но вероятно ще се обединят и други кметове на други общини, където виждат неравнопоставеност и не е добър работещ механизъм за саниране на жилищните сгради. Да, още повече, че кметът на Димитровград е и заместник-председател на Сдружението на общините, което те първо предстои да обсъди този въпрос. Господин Димов, чухте въпроса от студиото. С едно изречение, как да формулираме вашите искания? Ние след няколко дни имаме заседание на управителен съвет, на което най-вероятно ще вземем решение да поставим въпроса пред регионалното министерство и пред министър Цеков. И тук въпросът е дали може да бъде проверена достоверността на изходните данни, които са подадени към МРРБ. Практика, искате нова процедура за оценка? Не, ние искаме преразглеждане от класирането на базата на тези енергийни обследвания, които според мен са манипулирани. Да чуем и отговорите. Да. Благодарим ти, Митко, за това включване. Продължаваме темата тук с Добромир Василев, директор на Пряк диалог, защото този диалог не е между конкретно две личности, а е между институции и гражданите. Но виждам, че кмета на Димитровград все още е на линия заедно с колегата ни Димитър Иванов. Искам да разбера какво си мисли като равносметка от чутото тук в студиото и всъщност последващите планове като постъпки, инициативи от страна на Националното сдружение на общините, чието заместник-председател е кметът на Димитровград. Ами истината е някъде по средата от това, което чух. Отново казвам, ние сме наясно, че някак да бъдат удовлетворени всички подадени заявления, но МРРБ е институцията, контролната институция, която може да направи необходимото, за да не остава впечатлението в хората за измама. И тук аз на срещата с министър Цеков, моето предложение ще бъде на случайен принцип 10% от подадените сгради да бъдат проверени. АОР спокойно може да провери, Министерството може да направи необходимото, за да види колко фирми са работили в тези общини. Отново казвам, 50 сгради в няколко общини получават максималния брой точки, което според мен е необяснимо. Вие възразихте по време на разговора, че тази процедура няма да бъде чак толкова дълга, колкото каза експерт от МРРБ. Тя би била много по-кратка, тази проверка. Тази проверка няма да отнеме кой знае колко време. В крайна сметка, дори да се забави с месец и половина стартирането на дейностите по енергийната ефективност, това няма да е толкова фатално. Но ще изчистим всички така неща, които витаят в които витаят в пространството. 10% са около 100 сгради. Могат да се проверят и да се види дали наистина тези отговарят на случайен принцип, разбира се, а не всичките над 1000 сгради. Оставаме в очакване какво точно ще се случи. Да. Митко, благодарим ти. Господин